Isso só pra família. Eu já tenho que dizer que era babaca, só me ama. E assim que vem você, Айде, една малка
sono tutti i castigliani. Vedi, sto scritto in pieno giallo. Значи, за това си за Митко, който кръщава малкото момиченце, дай живи и здраво. Аз желая да поздравя мене си. И ти желаеш да поздравиш себе си, самия себе си. Марио, завърти тако на, на себе. И желая да съм жив и здрав, да го оженя. Да се жив и здрав, да го ожениш. Това е твоето желание. Това е твоето желание. За твоите синове специално. За четирима сина и една дъщеря специално. Също майката и бащата. Също така майката и бащата. На тези деца. На тези деца. Ти не знаеш, не си си говорил 100%. И всички, които са уважили. И всички, които са уважили, са и видите. Искам, взима паре, взима и приятел. Има пари, имам и приятели. Имам пари, имам и приятели. Коя беше това песен? Ama si ma,
Oh,
Заведи хубав бюджет модели за децата. Не, не, ама нещо детско, детско. Да, модели че, от тя модели. И за Кресика се изобедува се цялно.
Да се бере за Никсън, за Валио, за Шейбан Радев и за всички приятели и всички гости, като са жили виновниците. Айде, дистанция! Съвършени виновниците, за фамилия Радиви, за Дяна Сигендър, за неговото семейство, за Шата Беро, за неговото семейство, за Кръстник Иван, за Чишата Валио, Ари Кичека плюс минус. Ще остарят и ще купуват и те. Ние ще купуваме. Добре. Ще падне цената. Пеперутка. Айде ги чека. Пеперутка. Първа листа. Братиста. Айде хамилайки! Thank you.
Малката кръщелничка, нека да бъде живи и здрава. Всички, които са уважили кръста. Всичките гости, които са уважили кръста си, от двете страни. За Иван Майстора, кръстника. За Беро кръстника. За Светли Агата. За Дъжка Англичанина. За неговия брат на Агата. За неговия брат на Агата специално. За Васил. Бургаджийска стъпка. Айде за всички приятели! И за камбонята на Агата Сесално. Айде се репалински и вас господи! За кръстника и за него е кръстник. Който ви се дой. Али, гости хилядарка, да. За Митко. За Митко. За Митко сте цялото за кръстника. Поздрав от Васко. Yo! Keep us alive!
Абе, тие мъже дали си имат половинки, бе? От сега нататък искам и мъжете, и половинките, и децата да бъдат поздравени. Това е моето желание. Абе, ние сме хора по край тях. Това е положението. Няма да има време. Тега може се само за вас, за неговата съпруга, за неговите дечица. За Коста Патрона се зава. За брат се Сърби Лагада. За Дошко. За Васи. За брата си Данаил. За Гръси Габитко, за неговата става компания. За неговата съпруга. За брат Победа. За Ванял. За брат му. И за Иванчо. Али, ти чекай папоско живота си. Къде бач хаво. Пърко.
за Васко. За Чичо Зайно специално. За Благодарен Асен. Да са живи и здрави всички гости. Продължаем движение за най-добрия, за най-добрия. Айде! И виновниците, и кръстниците, и виновниците, и малкото кръщалнища. На второ място това кръстник точно от ТТВ. Кръстничката Варя. Кръстника Венци. За брата Васко. За твоя приятел за Петър. Чичо Зайо. За Асен. Без изключение за всички гости, абсолютно. Бъдете поздравени, ще ви здрави, роли с те. Да ни към копари, не прави си гири, само не си гиля мога. Ah,
Освен ноген белю, лиге ногу красиво. Шо на тене на манге, но баки ясиво. Oh,
За Неподелина во Малка Брестица, 22 година Неподелина во Малка Брестица, си вокал, хайде во Сета Лесо! Зачекувам специјално за виновниците, за крстника, за Митко, твојата сопруга, бабата, Шурика, тошко обличаница, за двамата братја, за средна карта и вас Комбокса. Непобедимите момчета во Брестица, това са двамата братја, шампиони. Тешка категорија. За свата краси. Ајде нешто весело. Ти ќе ласна мега. Ајде. Боја шаме!